И здравейте хора, аз съм Запмап и ще донейтнем ето това, ето тук. И ще върнем този чест. Тъдем кой има в него. Това няма го барам. Така, Хливерс чест. 28 го, 4 канун, една мускитарка. А на мен ще дадете ли бе? Искам и аз едно. Така както виждате, аз сега командвам. Смених това. Мога да кикна. Всъщност не мога. Значи е бил другия. Аз обърках. Сорка. Чакайте. Ето тук само ще апгрейднем ето това канонче. Нищо не трябва, но просто за кеф. Иначе какво да правим? Толкова год. Нищо не мога да апгрейдна с този год. Значи трябва да го хабим на пазар. 12. Сега сигурно си казвате, не трябва да го хабиш, трябва да го пестиш, моето момче. Да, ама... Аз... Мам... по-друго. Нещо. Така. Стая натискаме... Kill match. И се опитаме веднага да влезем, ако може. Айде бе! Ако ми кажеш, че си щупен, ще те убия. Малко закъсняхме хора, ама какво направя? Всичко е щупено. Слагаме това, слагаме и става лайно. Понеже хора винаги така става, винаги всеки ден. Лесен с интернета за малко. Но той ще се оправи спокойно. Аз пускам един принц ей тука. Преди го бърках с принцеса, сега го бъркам. Добре. И на бъга правим нещо. Нали не знае. Не кой знае какво, ама нещо, нали? Айде, бейби драгона, взема по 100. Това ще е там да разрушим, мисля, че който ако успеем. Не успеем. Малко да набием уича, защото си го заслужава този уич. Не знам защо. Просто мисля, че го заслужава. Та няма да пускам скелетини, понеже е хубаво. Вие знаете. Остава съм сега да бие тук. Остава само. Слагаме тук едно такова. Слагаме тук още скелетини. И за сега справяме добре. А сега да видиш аз какво ще направя. Ей. Тези там докато бият, аз тук ще се... Ама какво да направя, бе? Един от тук, един от там. Аз не контролирам всички неща. Не, пак ще победим, макар че закъснях, пак ще победим.
Ето виждате хора, че сме добри, понеже дори да закъснея, аз пак съм добър. Виждате ме. Действие. И сега пак ще влизаме бавно, бабешки. А тук дали ще има повече интернет? Не, тук дори няма да има. Тъй, че на старото място. Добре, айде бързо. Ох, тук влезахме много бързо. Супер. Ето тук може да гледате карти на героя и също, като задържите една карта, виждате колко да им ще прави. Това е хитро, но и също полезно. Да ви кажа. Аз съм на моята си арена трета. И сега ще чакам тези пеки да дойдат, да им пусна малко скелети, да се побият, да врят. Като говорим за гавряне, днеска ще се гавря с момичета. И мои приятели ще се гавря с момичета. И този човек направи много лошо нещо. Поред мен така. И... не всеки знае как се играе. Разбирам ви, ако вие не знаете как се играе, може да знаете, но ако не знаете, само знаете, че не всеки знае, нали? Мислите, че най-слабите. Не всеки знае. Аз не съм тук най-добрия. Аз половината карти само знам. Даже много малко. Аз какво знам и аз за Clash Royale? О, вижте кой. Хора, това е самия The Troll BG, хора. Виждате го на живо. Да. The Troll BG. Наричай ме зад мап, защото сега снимам. Ало! Ало! Ами, хора, нещо, човека не говори. Замълчава яката. Ало! Не, замълча се яко. И той слуша някакви неща, които дори аз не искам да знам. И този рунд ще загубим. Точно за малко ще загубим. Но, каза ви, не всеки е толкова добър да спечели. И... Ало! Ало? Ало? И да, той общо взето се отнесъл някъде и нищо не чува. Но ние си продължим с клипчето. Така. Хайде бе. Кога ще стане това? Кога ще заредиш, бе? Аз за кой донейтнах? Не знам. Абе, това доде заредиша мине цял век, бе. Офис е тая. Си следващия клип, хора, и... Bye, my, bye. О,
Да.